Ромен Ролан вече е с АК 15. Там обектът е на практика на приключване. Мисъл, предават вече обекта, той се приема. За Железник има забавене също. Това забавене ще бъде отразено и ще бъде санкционирана фирмата. Преди няколко дни го коментирахме. За втория срок ще влязат учениците в училището. Детската градина в Железник също е в просрочие, също ще има санкции там. И всички строителни фирми се оправдават, да, казват, виновни сме, вярно е, и се оправдават с липсата на достатъчно работна ръка, която да работи по тези обекти.